Ема, сори, че го причинявам, аз като го снимам него, почва да играете лесно вече. Тук е една много специфична игра с ги, където се ползва всяка една част на тялото и всеки материал. Дали ще е колан, дали ще е ги. Играта тук е доста мръсничка. Не знам как да нарека спортиста в черно, жертвата или момчето, което учи. Момчето, което учи, е подложено на изпитания, разбира се. Ема спокойно, нашето време ще дойде, че. Тук виж, ако минат още 20 години да е жив и здрав, ще стане на 65. Всичко е наред. И тогава, Добре. Много гадно, брат, не му влизат тригълници като на другите, нали? Много си лахвали. Но идеята беше добра. Ето от днеска наученото, виж? Колко е важно в един спаринг да покажеш какво си научил днес. Аз да го покажа, че какво. Добре, той ти показва. Все пак треньорът е треньор до края, бе, брат. Виж, човека ти показва, стъсти, всяко ще направиш. Иска да там маунтва, кой би направил? Ясно. То по-тъпото е, че там не съм мърда. То нищо не зависи от мен. Сега разбрали, що е пълния контрол? Защото ако ти даде шанс да рипаш, ще зависи от тебе. Аз не мога да кажа. А тренера е професионалист, такива шансове не дава. Разбрали сега по какво се отличава кафевия? Че кафевия колан никога няма да те остави да ти даде шанс. Ето. Само контрол. Защото емоти не си слаби, по принцип, ако ти даде да шавнеш, ще има... Ето. Виждаш ли, не е зрелищно, но пак. Да затвърдим наученото от днес. Виждаш ли? Сега как ще изгледаш? Разплите. Виж какъв е здрав ли му е, браво е, тигър. Тапна ли е? Тапна пак, с върха, виждаш ли? Браво. Моля те, тренирай, бе, машино. Така, ето пак контрол. Играта изглежда елементарна, но, което смята, че е елементарна, седеше 8 часа от понеделник до петък. Учим и уроци. По принцип сме тихи, кротки и спокойни. Приемаме и съчилища тук при нас. Ето турмоз на главата. Някакъв. Тренера има нова политика, брат. Имал съмнение, че техниките работят, затова сега когато научим, че го прилага после 5-6 пъти. Но ние знаеш, че работи. Работи ли, брат? Работи ли всичко? Не гледай часовника, имаш още 20 минути, 20 секунди. Оп. Виж как само контрол ти прави, брат. Браво е.